Здравейте от мен, Иван. Може би си мислите, че всички смазочни материали са течни като маслото, но има и такива, които са по-скоро като паста за зъби. Това са гресите. Днес ще си говорим за тях. Какво представляват, за какво се използват и защо са важни. Греста е нещо средно между течност и твърдо вещество, полутечна или твърда смес, която се получава, като се смесят сгъстител и смазваща течност, обикновено базово масло. За да си го представим по-лесно, нека използваме едно сравнение. Греста е като мокра гъба. Сгъстителят е гъбата, която задържа течността, т.е. маслото, в себе си. Когато леко натиснем гъбата, излиза малко вода, а при по-силен натиск повече. Същото е и с греста. Когато има натиск върху нея, например в лагер, тя освобождава маслото, което смазва движещите се части. Основната разлика между маслото и греста е, че греста е създадена да остава на едно място. Маслото тече, а греста се задържа благодарение на сгъстителя. Както и маслата, и гресите се състоят от базови масла и добавки. Базовото масло осигурява смазването, а добавките подобряват свойствата на греста. Сгъстителят е този, който държи маслото на място, както вече казахме. Гресите, направени с синтетични базови масла, обикновено са по-добри от тези с минерални. Те издържат по-дълго, осигуряват по-добра защита от износване и работят по-добре при екстремни температури, както високи, така и ниски. Гресите защитават оборудването в различни ситуации, например при промени в температурата, при наличие на вода или други замърсявания, при ударни натоварвания, например при често спиране и стартиране. За да изпълняват тези функции, гресите трябва да се прилепват добре към повърхностите и да запазват консистенцията си, независимо от условията на работа. Гресите имат различни свойства, които се определят от състава им и те са, както следва. Първо, от сгъстителя зависи каква е консистенцията. Колко е твърда или мека греста. От тук и точката на прокапване. Температурата, при която греста започва да се топи и маслото да се отделя. След това идва механичната стабилност. Това е способността на греста да запазва свойствата си при механично натоварване. Показателя отделяне на масло, разбира се, следи склонността на маслото да се отделя от сгъстителя. Водоустойчивостта е способността на греста да не се смесва с вода, което също е много важно. Адхезивност пък се нарича способността на греста да се залепва за повърхностите. Както казахме в предишен епизод, консистенцията на гресите се класифицира по NLGI – Националния институт за смазочни греси. Има различни класове, от много меки до много твърди, например NLGI 0, NLGI 1, 2, където например NLGI 0 е течна грес и така нататък. Точката на прокапване е много важна характеристика. Тя показва температурата, при която греста губи способността си да се задържа за маслото. Важно е да се използва грес с подходяща точка на прокапване за дадена машина и условия на работа. Това беше накратко по въпроса за гресите. Надявам се и това видео да ти е било полезно. Благодаря ти за вниманието. Ако искаш да разбереш повече по темата, разгледай в Академията за масла на Midland BG. Чао от мен и до скоро!